Отбора обаче бързо трябва да се пренастройва към вътрешния шампионат. Първа атака в срещата, минутата е първа. Изстрел от дистанция, много коварен бе този шут. Топката премина в страни от вратата на Милан Борян, който подсказва на своите съотборници, че не бива да оставят празни пространства за Иван Минчев. Той и без друго има много силен и плътен удар. Не можа да се разпише. Реши отдалеч да изненада неприятно Милан Борян. Едно докосване бе достатъчно за него да нагласи топ. Хубава атака сега в наказателното поле вече се развива нападението. Претенции за игра с ръка. Николай Йорданов отсъжда Дуспа. Категоричен е арбитъра. Ние ще видим повторенията. Минутата е 11-та. В наказателното поле, да. Сигнал на Николай Йорданов. Засилва се Козми Ноци. Удар в обратния ъгъл. Изпраща топката. Марио Кирев плонжира в ляво. Иво Лудогорец повежда с 1-0. Щатният изпълнител на Дуспите, Козми Ноци, просто насочи топката в ъгъла, без да влага. Хубаво подаване от дълбочина. Няма засада. Това е добър шанс за Лудогорец да поведе с 2-0. Да видим, топката е върната. Изстрел, спасяване на Марио Кирев. Клаудио Кеширо бе намерен много добре. Един ъглов удар от същата страна. Удобен момент да покажем отново повторението. Не се поколебава Клаудио Кеширо да шутира с едно докосване. Ще изпълни. В 17-та минута Марселиньо. Удар на Марселиньо от гредата. След това при добавката гол няма. Лудогорец пропиля златна възможност да поведе с 2-0. Има топката в мрежата. Тук има играчите на Лудогорец. Не отбелязаха, сега обаче прошка няма. 2-0 за лудогорци. Вандерсон Фариас в 44-та минута. Докато гледахте повторение, намира в безупречна форма. Грешката на белите при изнасянето, отнетата топка. Божидар Васев я загуби. Вандерсон влезе от дълбочина. Озова се сам срещу Марио Кирев и технично насочи топката в левия му долен ъгъл. Стефан Велков реши да изнася с подаване към Божидар Васев. Марселиньо отне чисто топката. След това изведе Вандерсон. Той си поведе с едно докосване. Внимание, директен изстрел. Коварно премина топката, но в страни от вратата на Милан Борян. Качествено бе изпълнението на Сердер Сердеров. Завъртя топката покрай стенор Едуард Тереносян, но след завръщането на Георги Дерменджиев стана резерва на изключително класния Владислав Стоянов. Удар с глава, сега няма какво да направи Милан Борян. Славия намалява резултата в 60-та минута. Стефан Велков е голмайстора. Лудогорец се пази в зона при тези положения. Всеки човек атакува определена зона, без да се интересува къде е съперника. На игра на белите. Сега обаче Лудогорец може да нанесе съкрушителен удар на Славия. Точно така и става в 75-та минута. Ето защо беше пуснат на терена Джонатан Кафу. Още веднъж след изпълнение на тъч се стигна до тази ситуация. Джонатан Кафу владя и след това изпрати топката във вратата. Марселиньо остана забравен от защитата на Славия. Не се ориентираха белите при това изпълнение на тъч. Добре, Минев подаде към Лукоки, който центрира с едно докосване. Удар с глава в страни от вратата. Дали обаче това няма да бъде ъглов удар? Още веднъж цялото положение. Центрирането. Докосна все пак топ.